Апа, ей, братчеда Петко, сега. Дигай. Ало! Не е братчеда. Кое? Калеко е. Калеко! Изчакай 2 минутки, Калеко. Само 2 минутки те включваме веднага. Скъпи приятели, ако ви се обади мил роднина с бизнес предложение за покупки, продажби на филтри, лагери, турбини, бобини, заводи и водомери и така нататък, му кажете да обича майка си. И тя все пак ви е роднина, нали така? И за всякакви други измами и опити за измами сигнализирайте на телефон 946-3327. Да, както в интернет адрес господари.com. Ало, Калеко, извинявай, че те забавя, кажи сега. Чуваме се! Къде си този път? Къде съм? На Нил съм! Абе, идиоти! И виж къде се намираме? В Германия съм! Ама си фащам влака и си идвам. Значи, страшна далавера ми реди тук по телефона, баченака. Петко. Значи, Петко ми вика, взимам аз, значи, маслени филтри от Петрич за 200 евро. И ги продавам в Аусбург за 400 евро. Значи, 200 евро... Се налапвам, разбираш? Абе, Калеко, ти имаш ли въобще такъв баджанак? Но де знам, бе, да не си ги записвам всичките. Абе, Руслане, много си прост, бе, Руслане, човек. Отпадах си, беше такъв, бе. Това е измама, лъжете, Калеко. Това е, бе, чиста печалба си. Що ж ме лъжи, ще почна печалба. Що ж ме лъжи, баджанака? Ей го, баджанака звъни. А, сега как се дигаш, обаче? От червено поли се дигаш от... Абе, не от черно. Ало, дигнах, баджанак, ще печелим ли? Ще печелим ли, баченак? Мамите ще разплачем. А, така, тръгвам. Кой каш? 8 000 евро ли? Тападар? Ти какви глупости ми говориш? Да то биде нещо. Абе, що ли си? Шлюкен мамата си. Тя се аз, мамито си мръснеше. Б***ци тападара. Значи, той тападар пари ми иска. Това ако не е извама, е. Ей, мана, ако не е извама. Нали ти казах, бе, Калеко. Айде, кажи сега къде си. В Германия съм, бе. Идиоти, колко път да повтарям. Дойчланд. Юбранес! Как са германците? А, страшни! Ма, да ви кажа често, много известен съм станал. Цяла Европа ме очаква. Тук швейцарците им казали, че ще идвам и ние всенародни тържества три дена. Значи посрещат ма с едни такива големи леберкеси. Да те изкарли цяла Германия по ни леберкеси и ме посрещат с високо дигнати леберкеси. Даже Октоберфест, ей сега през март го преместиха, заради мене. Мани бе, фундаваме, тук се и фундаваме. Ама, голяма дисциплина, ей, голяма дисциплина. Тя тук е измисля дисциплината. И леверкеза. И той тук е измисля. Аз на леверкеза наблягам, немците обаче е на дисциплината. Ей, сега гледайте сега какво става. Хомензикер. Няма да пресичам. Спокойно, бе. Направо ги шашкам. Голям смях тук с той. Зебрата. Щото като стъпиш на платото и всички кулъци прячки. Голям кеф. Аз цял не си играя тук. Така. Гледай каква голяма катастрофа стана. Нищих. Не съм аз, бе. Нищих. Ще тръгам. Зема да ме запукат тук. Калеко, много бира ли пият немците? А, много казвам ти. Много. Ние толкова вода не пием, колко те бира. Значи всичко е бира. Значи сбира готвят. Сбира перът. Сбира се къпът. Даже тук разказват една история с двама немци. Деца сидели на брега на Черно море, на Слънчев бряг. Единия вика, леле, колко вода е той. А другия вика, престани да беше бира. А и първия вика, че колко бира е това. Усетите ли хумора, фанайте ли го? Не го фанат. Кара яд. Ама на мен си ми свежда. Ей, работи се, дори си набира. Работи се, жестока. Бите. А, така, бите. Битер, хер, българише. А, така, хер, българише. Много си шойна! Много си шойна! Я шойна! Най! Ще те изтъпкам! Най! Дори си още ведре! Ела така! Ела да вземеш тая! Ей! Ще те изтъпкам! Кой ще ведре да вземеш? Леле, страши за тия германки! Каза, че били като коне! Не е верно! Като купили са! Писа кун! Да носи надемици и бира! Някой виждал ли? Не виждал! Я цицен! Дори си още набирам! А така! Ай, много загубена, ба. Ела тук пак да питам още нещо, ба. Ще забравих. Абе, фрау, да питам, до кога си на арбайден? Защото после мисля малко да взем кем да та е***ен. Малко вута, ба. Най, не шпай, да кога ли разбираш ме, разбираш ме ти. Не, ба, разбираш. Викам, като се освободиш от арбайден, да взем да та е***ен малко. Ай, тя друси още набира. Много добре се справиш с немски. Откъде си го научил ти, бе? О, от едно време. Хубавите стари немски медицински филми. Нали сеща се? Гледал ли си ги там? Дето има я, бундава. Обаче, да ви кажа, една псовня няма като хората. Шайзе, това е шайзе он, ба. Абе, я шайзе от тук, бе. Ти не му ли кажеш на човека едно хубаво? Я си той няма да разбере, бе. Той сега, че го обиждаш, бе. Сега, че не го уважаваш, този човек, бе. Я, дай се пофаля, ще ходя на курорт, да карам ски.
не сега, как се каси това? Абе, нещо като лом беше. Много близо като лом, а? А, седица, Гарбен Спартен Кирхен. Просто ясно. Нещо за спомен ще си вземеш ли, Калеко? Задължително, като всеки българин ще взема кола за спомен. Не та, тая няма да взема, защото тая не е запазена. Значи обитачно. Ой, един ходих да купувам една страшна от 78 година, но много запазва. На 6000 км. Абе, от гаража не е излизала. Баба я карала на 96 години жената. Ма много е пазила. Само ходила до пазара. С нея той на 20 метра и се връщала. Даш забрала, че има кола и въобще пиша ходила. Отстрани така нещо пише пицен доставка. Ама човека, аз говори с него, той е много хубав човек, каза, че от фабриката така е излизала. Не се разкарали пиците. Браво, Калеко, пак си ударил кьоровото. Е, добро утро. А Калеко ти не удари кьоровото, кой ще удари на идиоти? Ей, чакай, се натваря фрау Цитен. Отзад от багажника на колата е на 6 км. Това ли е багажника и веднага в Гарбен Шпаркен Кирхен Циркен Кирхен Штракен Мохен. Ила бе, ила бе, ила ма. Той не може да взеш бале, бале. Ила ма, фрау Цитен, ила ма. Ела, че толкова пирен ми се до танцуки. Ей го, ей го, той да прави да го стъпкаш, бе. Ей, ей, адега, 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 адега. И моля ти, стига праща тия дойче марки, защото не са попращени вече, няма какво да ги правя. Не са попращени вече, няма какво да ги правя.